влюбиш ли се в нея, няма кой да ти помогне. Няма да се трогне, думите лъжи са за твоята уста. Тя голяма е лъжица, знам. Там има някой, който да й отива, да отваря вратата пред нея и да я разбива. Да не спира да я снима, защото тя е... Та смяташ, че си номинирана? Ами честно да ви кажа, не знам, аз не очаквах, но най-вероятно, защото спечелих номинацията миналата година. Защото съм любимия човек на хората в гимназията. И за трета година подред, между другото. Не знам, наистина нямам никаква идея. Ника ти гласували с мен? Защото според мен хората виждат в мен едновременно готовност за действие, но и човек, към когото могат да се обърнат в труден момент. А и освен това смятам, че няма лоша реклама. Нямам идея, хора. Аз съм потвърждението, че не трябва да даваме глас на хората. Имаш ли си крал в живота? Имам. Нещо ще кажеш ли така по-подробно или само... Гласувайте за него за Купунджия. Не, няма си крал в живота, но имаме кайзери и трябва да гласувате за Траян, защото му държа услуга. Не, все още не съм срещнала подходящ кандидат. Да, Момчил Трайков. Имам си, ама... Виж, тия неща си ги казваме на други места, не пред хора. Как кралицата се грижи за външния си вид? Как се поддържа? Ами като всяко момиче, но ако трябва да обобщя, козметика, фитнес и внимавам с какво се храня. Добре. Калявам се най-вече. Стигнахме до извода преди малко, че газарията ни топли. Да. Усмивката и искреното щастие са това, което красят човека. Затова гледам да се обграждам с позитивни хора около себе си. С много усмивка се грижа за себе си. Тежи ли короната? Okay. Да, много е тежка. Не, аз тренирам често. О, много, със сигурност. Над какво нямаш власт? Ами към момента над нищо нямам власт, само над себе си. Над приятеля ми. За жалост нямам власт над времето. Тези 3 години почти в гимназията много бързо се изтърколиха. Какъв начин поддържаш любовта на хората, на поданиците си? Надявам се с организацията на фашинг. Не съм пропускала реденка от 9-ти клас. Никога. Това е човек на Така място. че да. Мога да готвя. С добро отношение със сигурност и позитивизъм, който се опитвам да предам на другите хора. Със сигурност ще бъда запълнена с червения цвят и може би с името. Мене хората не ме обичат просто, какво да ви кажа? С много усмивки. Да. И топли намерения. Какво би променила в немската? Продължавам с традицията с да боядисаме немската в розово. Барби розово. Добре. Искам ескалатор и диванче. Диванче имаше. Да, къде е сега диванчето? Хората да са една идея по-малко филмирани. Можеш ли да разкажеш някаква история, която показва, че си истинска кайзерин? Добре. Нещо по-интересно. Да, това е по-скоро комична случка, не е толкова история, но в момента, в който излезе формуляра за номинациите, майка ми, без дори да подозира за съществуването на това нещо, влезе в стаята и на шега ми каза: искаш ли да ти взема сребърна тиара? Така че няма случайни неща. Конкретна май нямам, но като цяло винаги се опитвам, аз и моите приятели, да бъдем душата на компанията и да се грижим за настроението на другите. Всеки, който е бил на реденка, знае. Добре, хора, оня ден сестра ми звъни и ми вика: облечи се и слез, защото трябва да спасим един папагал. И аз не казвам какво. А навънка е сняг и аз се какъв папагал човек. И тя вика: на дървото има един папагал, след го спасим. И аз казвам: окей. И слизам и имам един папагал такъв. И сега викам: аз трябва да тръгвам, точно прави се. И аз казвам: аз си братовчета ми седим и се чудим как да спасим папагал, ние не можем да го стигнем. И той просто седи си пилка там. 10 минути за някакъв човек, абсолютно нормален. И седим и викам: той взима папагала от клетката и така с ръка, той не носи нищо, взима го с ръка. Вика: о, рока! И той е път оцелян! Размерът има ли значение? Така, няма значение колко голямо е едно кралство. Важно е кой и как го управлява. На интелекта, да. Колко оригинално. Така е. Сама го измислих. Това не е ли въпрос за изкусителките? Да, има. Защо трябва да спечелиш? Не трябва. Изберете си някой по-интересен. Защото съм номинирана. Защото съм прекрасна, много красива. И защото Жоро брои гласовете.
Защото завършвам. Последно едно послание да отправиш към всички, към учениците. Ами, учете, защото все пак за това сте в немската, но в същото време не пренебрегвайте личния си живот и забавленията, тъй като това ви остава спомен за цял живот. Обичайте се и гласувайте за мен. Да създават приятелства, защото всеки един човек тук е изключително специален. Да се забавляват, да ходят по купони, да ходят на реденка. Също да продължават традициите на немската. Учете го немския. В смисъл, трудно е. Ще изкусите някак, но учете го немския, основно. И какво да направя, че съм родена такава, сърцето ми не дава повече за теб. И какво да направя, че съм родена такава, сърцето ми не дава повече за теб. Знаете ли, не може да имаме дивани, защото ще ли да се запалят при пожар, докато при дървения ни паркет.